И здравейте хора от YouTube, аз съм MomoVertex26. Днеска ще правим геймплей на PvP Bulgaria. Да, аз съм с тези кожни брони, не знам защо. И ето какво забрахме от PvP нещата. Ето, аз си на тези. Това един мой приятел ми ги даде. И така, това от кита. Само ви кажа от ето аз съм Хастат. Чакайте малко. И да. То ви дава Sharpness 1, Knockback 1 меч. И така, на консола ви дава Sharpness 2, Knockback 2, Fire Aspect 1. 24 лева, малко е скъпичко, но по-добре. Такова, сега аре, само защо ме киква понякога? Ще ме киква. И да, това са захарните почки. Само този Suzuki PC е хак и каза само той храно. Алкохолите може да им потрябват. Но пак апарата след какво се правиха, не знам, ще проверя после в интернет. Ето аз съм MomoVertex26, нали сега е на 1.8 версията, после ще променят на 1.7.2 вечерта. Само да ви кажа, съм преместил всички неща от Ender честа в един чест. Само знаете, че снимайте си координатите, защото нали сега е понеделник и ще правят сервер за 1.7.2 и ранговете може да се променят и хомовете може да се изтрият. И ранговете може да се изтрият. Не знам. Поне, ето вижте. Ето в понеделник вечерта версията ще се промени, ще се върне на 1.7.2. Снимайте си координатите на хомовете. Ето аз не лъжа. Не оставяйте нещата си в Ender честа. Сега да кажете, абонирайте се за XX лайка и ще ви дам отдолу под линка, ще ви дам под описанието, ще ви дам в описанието да се абонирате за Нели ВГ и за един мой приятел. Той има 90 няколко абоната, не ли знаете, че има 5000 нещо. Така. Не знам колко съм, не съм ги броил. Затова може да спираме клипа. Аз ще трябва да тръгвам на Даскало. Второ, аз няма съм да сорка, че говоря толкова тихо, просто така, може вече да ви чувате. И да. Аз мисля да снимам вече не с Фарапса, с друга такова, не знам, за друга програмка, не знам защо. Но тя не знам с какво снима, но аз ще опитам един въпрос с какво снима. Да, аз просто минавам сега такива джумп, защото няма какво да правя. Това пък. Мистер Куки БГ. Абе, бяга бе. Аз да ти дам. Аз пък съм бъкан с това. Добре, аз исках само да направя един малък геймплей, защото аз малко ще тръгна да учиш, защото са 1.50. Аз трябва да обядвам. И така. И няма да ви кажа координатите. И няма да ви ги покажа. Пак
повтарям. Няма. Защото ако бяхте на мое място, щяхте ли да си покажете координатите след ето това? Това са околици. След ето това. След стрейки. След това. Water bottle, след това, да, и аз вече ги показах, това са пивите нещата, аз мисля това да го правим също с слордове. Ето така, брони, защото не ги стикат. Да, има чести, може да се взима само един път за честа, има про 40, шарп 4 Фаренхайт, така да. О, в дупка, да, ще спирам клипа вие. Добре, това беше спайдърчета. Абонирайте се, ако искате да станете спайдърчета. И до скоро!